Красотата на белия пълн. Ето, в момента той показва своята красота пред своите избраннички. Колкото е по-красив, толкова се очаква, че те ще го харесат. Започва размножителния период и при пълуните. Очакваме всеки момент да почнат да снасят, да ни радват със своята красота, своята миловидност. Красотата им може да опишем само с едно вълшебство. Виждате, това е нещо, което трябва да се види на място. Заповядайте. Ето, идва. Сега вижте какво става. Ето една избраничка. И сега какво ще прави той? Той им се показва със своята висока красота. Благодаря за вниманието. С вас беше Дойчин Владимиров, управител на ферма за водни лилии. До нови срещи!